излезе от темата, която дискутира днес в момента българския парламент, а именно обсъждаме доклада за дейността на СЕМ през 2011 година. А господин Шопов, след като според вас днеска новините от 6 минути на турски език от 16:10 са проблема на проблемите на България, малко странно ми звучи, и не само на мен, предполагам, че и на всички колеги в залата. Първо искам да кажа следното. България е член на Европейския съюз и тя е страна в много конвенции европейски, които обсъждат и задават каква политика трябва да се води в областта на малцинствата и употребата и ползването на техните езици, включително и програми по националните телевизии в съответните страни, където те живеят. България е част, е страна от рамковата конвенция за защита правата на националните малцинства. България е ратифицирала тук, в тази зала, тази рамкова конвенция, и там ясно е казано, че може и трябва да има предаване на езика на малцинствата, а в България живеят, както знаете много добре, над 900 000 етнически турци. Ето защо според нас, според мен и моята парламентарна група, която представлявам, смятам, и това е мое убеждение по-точно, че не е достатъчно дори да има само 6 минути за новините, които се превеждат с субтитри на български език. Ние трябва да работим за интеграцията на всички български граждани, които съставляват българската нация, независимо от тяхната религия и техният етнос и техният език. Един от пътищата е именно да развиваме културата, за да изградиме една обща култура на България. Благодаря ви. Има ли втора? Уважаеми господин председател, господин Шопов, колеги, аз нямах желание да взимам думата за лично обяснение, но нямам намерение нито да промивам мозъците на моите колеги, защото те са толкова интелигентни, господин Шопов, колкото и мен, и вас, а може би и повече от нас. Това са мислещи политици, които знаят много добре за какво иди реч. Що се касае до кюрдите в Турция, явно, че вие или не знаете, или вие се опитвате да манипулирате. Днеска в Република Турция има един канал, който се казва канал ТРТ-6. И има излъчване, 24-часово излъчване на кюрдски език. Новини, програми, културни програми, исторически програми. Има регионални издания на вестници на кюрдски език в районите, където и сега се обсъжда в българския парламент и в турското общество как и по какъв начин да се интегрира кюрдското малцинство към турското общество. Благодаря ви. Моля, запомнете и проверете това нещо. Продължавам.